Представям ви тези преносими сгъваеми барбекюта за дървени въглища, които предлагаме ние от EGS, които в момента са на хитово намаление. Барбекютата, старата им цена беше 75 лева, в момента са ваши само за 50 лева, 25 лева намаление. Като това представлява барбекюто, то се сгъва изключително компактно по следният начин. Ето така изглежда в сгънато положение, супер компактно, перфектно за всички хора, които ходят на къмпинг, на риболов и им трябва нещо компактно и малко, което същевременно да е и функционално и да им бъде удобно. Тук се поставят дървените въглища и отгоре се поставят тази решетка и барбекюто ви е напълно готово за използване, супер компактно и функционално. Ако искате да се здобиете с такова, побързайте, наличностите ни са ограничени. Така че, ако искате такова барбекю, поръчка може да направите на телефонния номер или директно в сайта ни.